Pandora Elite – най-модерната система за сигурност. Стартирайте колата си с едно докосване. Pandora Elite се свързва безпроблемно с мобилното ви приложение, позволявайки ви да загреете двигателя и да настроите температурата в купето още преди да влезете вътре. Поддържайте и контролирайте данните за превозното средство, където и да сте. Данни за автомобила и мониторинг на местоположението в реално време, всичко това е в ръката ви. Дори под земята, Pandora никога не губи следите си. Благодарение на позиционирането, базирано на Wi-Fi мрежи, местоположението на вашия автомобил винаги е точно, дори когато липсва GPS сигнал. Всяко пътуване е запаметено. Прегледайте пълната история на шофиране с прецизно проследяване, достъпно по всяко време чрез вашето приложение Pandora. Колата ви е защитена, дори когато не сте наблизо. Ако някой се опита да тегли или повдигне превозното средство, Pandora незабавно ви предупреждава с обаждане и известие в приложението. Pandora защитава на всяко ниво. Ако колата ви бъде ударена, блъсната или повредена, системата реагира мигновено, задействайки сигнали както на мобилния ви телефон, така и на дистанционното управление на Pandora. Мигновенна реакция при отваряне на врата. Pandora реагира незабавно на неоторизирано проникване. Дори най-модерните методи за кражба не могат да се мерят с Pandora. От неоторизирани намеси до прекъсване на кабели, нашата резервна батерия гарантира, че алармата никога няма да спре да защитава колата ви. С Pandora Elite никога няма да сте неподготвени. Най-модерната в света охранителна система за превозни средства, предназначена да защити най-важното – вашия автомобил.